Здравей, България! Заместник министъра на образованието Диана Стаматов е наш гост, защото края на миналата седмица излязоха резултатите от така наречените матури за 7 клас. Външно оценяване, както и да го наричаме, истината е една. Всяко трето дете, близо всяко трето дете, има двойка по математика. Добро утро, добре дошли. Не 3,5. Добро утро. Не мога да предположа колко са тройките, но двойка по математика. Защо всяко трето дете има двойка по математика? Доста е сложно да се отговори на този въпрос еднозначно, но според мен един ученик, за да има положителна оценка, задължително трябва да учи. Явно има проблем с ученето. Явно има проблем с концентрацията в рамките на учебния час, а от тук и в рамките на самият изпит. Именно в тази посока, според мен, трябва да се работи изключително активно и много-много целенасочено. Къде е проблема? Вкъщи, че родителите не са достатъчно наблюдателни? В ученика, който в 7-ми клас е в ранен пубертет или някой в активен пубертет и някакси му е трудно да се концентрира, мисля, че го разбираме. В учителя, който не успява да се справи с 30 деца, в министерството, което е наложило такива правила на учителя, че на учениците им е много скучно. Къде е проблема? И може би проблема е навсякъде по-малко от всичките тези изброени компоненти, но явно е, че има проблем и той е много сериозен. Явно е, че всичко това, което през последните няколко години правим съзнателно за промяна на образователната ни политика, трябва да се случи и то много бързо в настоящия момент, защото вървейки в тази посока, предните няколко години, и миналата, и тази, и по-миналата, имаме тенденция към понижаване на знанията на учениците по математика. Как ще се промени това, защото математиката е не универсалната наука, колкото и да се тюхкаме на тема грамотност, български език и литература, математиката е математика навсякъде по света. Доколкото разбрах, изследването е много престижно и сравнително, и там е жестоката истина, PISA. Всеки път виждаме къде ни поставя, не на завидни места в класацията. Ние се стремим да се оценяваме по тези критерии. Защо всичко свързано с концентрация, семейство, материал, институции в други държави дава по-добър резултат и какво ще се промени от до година при нас, за да бъде по-добър този резултат и тенденцията към понижаване на знанията да спре? Всъщност тази година направихме точно тази промяна в изпитният вариант за учениците по математика, съпоставим с задачите по PISA. Да видим истината. Да видим самата истина и да приключим с момента как външните изследвания показват нисък резултат, а нашите показват висок. Всъщност истината е тази, че сравнявайки двете, резултата не е никак добър. Това означава, че трябва да се поставя основен акцент в преподаването точно с логически задачи, които са с текстови вариант, да не са толкова елементарни и упростени. Не 2 плюс 2, не 2 плюс 2. Се разбира текста и тогава преценяваш дали да се бъдеш или да избавиш. Именно. Тоест, опит да натрупва с някаква функционална грамотност, да ти върши работа това, което го зубриш. Именно, а това става с много повтаряне, и с много усилия. Не може при еднократно решаване на задача да се очаква резултат. Има обаче и друг поглед. Не са ли изключително трудни за възрастен човек? 20 годишен, например, който в 7-ми клас е забравил какво е учил. Тези задачи, които 7-ми клас, учениците от 7-ми клас, им се налага. Всъщност, да, по света PISA показва една установеност на знанията, съответстваща за възрастта. Така че, да, може би за един човек, който се е отдалечил от образователната система, тези задачи са трудни, но те са сравнително съпоставими за випуска, който в момента ги решава. Тоест, именно поради тази причина много ги карат да зубрят тия деца, затрупват ги с информация, вижте в другите държави как се учи практическо знание, не зубрене. Това е мит. Тук не става въпрос вече за зубрене. Проблемът е в това, че учениците не се концентрират върху задачите, които им се поставят. Не разбират условието, не го четат до край, отговарят веднага, без да е добре обмислен самия текст, а от тук резултата понякога е точно негативен. Верно, че формулите сте им дали. По мое време хикс плюс игрек в скобки на квадрат. Трябваше да си го знаеш. Си го знаех, вчера си припомних, че хикс на квадрат плюс 2 пъти хикс игрек плюс игрек на квадрат. Вярно ли е, че това в момента им се дава? Да, вярно е това. Тоест, дубрене тук няма. Има тази приложение. Тази година им бяха предложени абсолютно всички формули, които са необходими при решаването на задачите. И пак е. И не беше необходимо на изостяване въобще на никакви формули предварително, а по-скоро тяхното прилагане към Аз се опитвам да намеря една от тези задачи, които са в така наречения втори модул за 7-ми клас. На първия модул, където се предполага, че е по-лесно, поне така учениците казват,
има близо 18 000 двойки. Втория модул, който всички казват, че е по-трудни, а онзи, който трябва да посегнеш към него, ако искаш да кандидатстваш в елитно училище след 7 клас, има много по-малко двойки. Това разминаване на мен лично не ми е ясно. Това разминаване всъщност е... Така възможно има 3000 двойки на трудното и 17 000 на лесното. На пръв поглед е доста нелогично и съвсем естествено. Всъщност, двата модула са взаимно свързани, дотолкова доколкото са задачи поставени с еднаква последователност. Да, първият модул е оценка за националното външно оценяване на целият випуск. И той следва логиката всички ученици сравнително ясно да могат да го поставят и решат. Това са оценките, които се получават от учениците и се поставят в дневник, ако учителя прецени. Да, вторият модул обаче... Са близо 18 000 двойки, да. Но във вторият модул една голяма част от учениците са продължили да работят по него. Голяма част, около 40... Той не е задължителен. Той не е задължителен, да. Той може да... да излезе ученика, ако не желая, може и да продължи. Добре е да продължи. И хубаво, че през последните години тенденцията е точно тази за решаване на задачите във вторият модул. Ако са решили малка част от задачите, сумирайки точките от първия и вторият модул, е възможно да се получи положителна оценка. Тройка, т.е. Тройка. Да. И така, или нагоре. Ляско, т.е. не са изчезнали 14 000 двойки. Не, няма как да изчезнат 14 000 двойки. По-скоро сумирането, труда на учениците, работещи по вторият модул, се прибавя към онова, което е към първия. Нека да мислим къде сме. Ние аз умишлено намерих статия от 2013 година. Същите неща, които си ги говорим така. Българчетата добре се справят с елементарни сметки, знаят формулите, не могат да правят връзка с реалния живот и да мислят. Например, успешно решават елементарна класация за това какви са продажбите на рок групи, но не могат да изчислят как въртяща се врата задържа топлия въздух в сграда. Шанхай и Китай са били първи. От Европа Лихтенщайн са били с най-много точки. Ние сме били на 47-мо място някъде. Къде сме в момента по последната PISA, която изчислява и сравнява в различните държави? Тук пише, че сме били две години назад от азиатските страни. Това, което учат нашите седмокласници, без проблем петокласниците в Шанхай, в Китай, го решават. Сега къде сме ние, защото това е статия от 2013. Наличието на толкова много двойки показва, че ние сме доста назад в цялата тази класация. Не мога да ви кажа точно къде сме, но не това е толкова важно. Не, напротив, това е най-важно. По-скоро трябва да насочим вниманието на... трябва да насочим всички усилия за промяна на тази политика на ниски оценки. Защото не може да се каже, че випуск е по-слаб от предходните. Но показва, че концентрацията е много ниска, че не се чете целенасочено, че трябва всички усилия да са насочени именно към всичко това. Защо? Защо концентрацията в Шанхай е по-голяма и в Китай, отколкото в България? Може би подходите, по които се преподава, са по-различни. В тази посока са нашите усилия през последните доста месеци. Както знаете, в момента сме в една последователност от промяна на доста образователни дейности и политики. До година с голяма сигурност трябва да променим начина, по който става оценяването на учениците, защото тази годишната скала, отразяваща от 2 до 6, явно не показва вече достатъчно добре степените на подготовка на учениците. Да, много широк диапазон на тройки, на четвор. След 7-ми клас, за това говорим. За това говорим, за изпитите след 7-ми клас. Няма да има промяна на скалата на оценяване, не? Не, тук не става въпрос за промяна на скалата на оценяване, а по-скоро всяка една точка да се знае, че е точка. Тя е позитивна, тя е налична, да. И не може да се каже, че направил си 30 точки, ти не знаеш нищо. Напротив, знаеш за 30 точки и твоето място е в съответната гимназия, съответстваща на тези 30 точки. Ще бъде прецизирано оценяване. Именно това. В тая посока е много важно да се работи, а да не е толкова негативно. Макар и изпита след 7-ми клас, многото двойки, първата ми реакция, знаете ли каква беше? Ами, преборили се с преписвачите, щом има толкова двойки. Няма как за една година да се смени мисленето и изобщо начин, по който се преподава на децата. Така, няма как да се промени изведнъж. Образователната, начинът на преподаване... Това ли означават тези двойки? За съжаление, и това означават. Наричието на дисциплинираност, на строгост създава една допълнителна възможност да се възпре всякаква идея за преписване. Мисля, че това трябва да продължи. Не може един ученик да отива на изпит като на разходка, да, и да знае, че там ще може да препише. Да, много хора упрекнаха, че сме използвали драконовски мерки. Аз мисля, че това са едни съвсем нормални и цивилизовани мерки, които поставят учениците на равни
начала. Много ви упрекнаха, че не сте взели. Имаше и проби в системата през нашия ефир, знаете, предишния разговор. Така е, да. Беше посветен именно на това. Да, в известен пробив може би е имало. В тая посока има какво да се работи съвсем отговорно и съзнателно. Твърдите, че са взети повече мерки. Интересно ми, говорите ли с преподаватели по математика? Те как обясняват това? Да не би да има окови чисто административни или пък процедура как и какво, кога се преподава, да усещат самите те, че има неадекватни изисквания, но да ги спазват формално. Те усещат най-добре децата, както всеки, който работи на терен, си знае от работата в детайли. Те дават ли ви някакъв съвет да се промени нещо? Съветът, пак, който... Пак се хващам за това. 2 години назад от азиатските страни да сме по математика. И въпреки всичко, доста хора успеят в чужбина да се реализират добре. Не заради, а въпреки образованието. Всички образователни промени, които подготвяме, целият министерски екип, са насочени именно към онова, в което сме се вслушали, давано като съвети и предложения от страна на колегията въобще. А именно възможност за повече свободно време. Свободно време за наблягане на затвърждаване на материала. А не да се минава, а не препускане в материала. Една възможност там, където учениците не са се подготвили, да могат по-задълбочено да има отворени врати за тези, кога ще почне изостават. Това? Да се намали обема на материала, но да се работи много по-материала. Още тази година това влиза в ход за първи и пети клас. Следващата година продължава втори, шести и осми. Въобще тази последователна тенденция в следващите 4 години ще бъде в ход. Да, за голямо съжаление, тя няма да може да бъде видима веднага. След около 4 години ще стане ясно какво е необходимо отново да се промени. А на финала на разговора сме, доскоро бяхте директор на едно от добрите софийски училища. Каква е специалността ви всъщност? Аз съм биолог. Щеше да е интересно да сте математик, да кажете какво мислите по тези въпроси, но също важна дисциплина, защото с биология продължава да се кандидатства една от мечтаните специалности, да. Медицина в България. Добре, финал на този разговор. Благодаря ви.